السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Различни събития от живота на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям и различните събития, които са се случили през неговия живот. Ще спомена и събитие с Укаша бин Михсан, което се е случило през Раби ал-Ауъл, 6 хижри. Хазрат Мирза Башир Ахмад разглянаху е написал, че светият пророк салалаху алейхи ва салям е изпратил един от своите сподвижници, който също бе мухаджир, Укаша бин Мисан, като лидер на 40 мюсюлмани, за да се бори с племето на Бани Асад. По това време това племе бе установило лагер близо до воден извор на име Гамър, който се намираше на няколко дни от Медина до Мека. Групата на Укаша пътувала бързо и се приближила до Гамър, за да им попречи да правят нередности. Беше открито, че след като чуха новината за пристигането на мюсюлманите, хората от племето се бяха разпръснали на различни места. Следователно Укаша и неговите сподвижници се върнаха в Медина и не се стигна до битка. Споменава се, както и за експедицията на Мухаммад бин Маслама, което се е случило през Рабиул Сани, 6 хижри. Светият пророк салалаху алейхи ва салям изпратил Хазрат Мухаммад бин Маслама при Бану Салаба и Бану Абъл, които живееха в Зуал Каса на 24 мили от Медина. Светият пророк салалаху алейхи ва салям
изпратил група от 10 мъже, मोहम्मद बिन मसलमा के साथियों की शहादत के जिम्मेदार दुश्मनों से बदला के लिए भी एक सरिये का जिक्र मिलता है। заедно с हज़रत अबू उबैदा Хазрат जर्राह Мухаммад бин Маслама. इसकी तफसील में Те стигнаха до Зулкаса през нощта हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि и वसल्लम докато जब मुहाजिर спяха, मालूम हुआ бяха заобиколени मसलमा के от 100 неверници. साथियों की शहादत का इल्म हुआ Когато мюсюлманите разбраха, Хазрат Мухаммад бин Маслама извика на мюсюлманите да вземат оръжията си. शुमार होते थे। Имаше размяна на стрели и накрая врагът атакувал с копия, убивайки всички, और चूंकि докато Хазрат Мухаммад бин Маслама ये भी इत्तला मौसूल бе हुई тежко ранен कि कबीला बनु и सालबा един мюсюлманин минал покрай него मुदाफात पर हमला и Хазрат Мухаммад бин Маслама го извикал. След това той бе върнат обратно в Медина. ने 40 मुस्तैद सहाबा की जमात भिजवाई और हुक्म दिया कि रातों रात सफर В светлината на тези а, तामील इरशाद мъченически жертви एन सुबह की नमाज के वक्त и за да се вземе възмездие за тях, इस अचानक हमले से имаше मुकाबले के и друго събитие, което бе наречено на Хазрат Абу Убайда бин Джара. और मदीने की तरफ वापस लौट आए। Хазрат Мирза Башир Ахмад разделен е написал, जिक्र है यानी मोहम्मद बिन मसलमा और अबू उबैदा बिन अल जर्राह वो दोनों कुबार साहबा में से थे। मोहम्मद बिन मसलमा когато светият пророк салалаху алейхи васелам бил информиран काब बिन अशरफ за тези събития, ये मकसद उन्हीं той изпратил Абу Убайда бин Алджара, अंसार के कबीला औस से който бил от корейшите и бил смятан उनके खास मोहतमी समझे за един от най-уважаваните сподвижници на Зулкаса, शिकायतों की तहकीक के लिए за да търси възмездие за Мухаммад бин Маслама. मान की वफात के बाद Освен това, тъй като бяха получени вести, че तो मोहम्मद बिन хората от племето Бану तलवार को एक पत्थर पर Салаба सिर्फ एक छड़ी ले ली възнамеряват да атакуват околностите на Медина, कि आ हजरत светият пророк салалаху алейхи васелам изпратил група от 40 के अंदर बाहमी कत्ल сподвижници под ръководството на Абу Убайда. बैठ जाना Светият пророк салалаху алейхи васелам им заповядал да пътуват през нощта и да стигнат там на сутринта. अंदरूनी फितनों का मुकाबला भी В изпълнение на тази заповед Абу Убейда दूसरे सहाबी стигнал там на време със своите сили, когато дошло време за сутрешната молитва. Те бяха объркани и тази внезапна атака मिल्लत का и след кратка और आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद конфронтация избягаха, जिन दो सहाबा को изчезвайки в близките планини. जिनमें से एक ये भी थे Така Абу Убейда взел उम्र के हद में спечеленото от войната и се върнал в Медина. सरिया है सरिया जैद बिन हारिस Споменатите двама спътници в тази सुलैम битка, Мухаммад бин Маслама и Абу Убейда бин Алджара, शेर लिखते हैं са били कि माँ रबीउल от най-уважаваните сподвижници, освен собствените си आज़ाद कर качества и способности. जैद बिन हारिसा की Мухаммад бин Маслама също бе героят на भारत में Кааб бин Ашраф Яхуди, कबीला बनी защото този човек е бил उस वक्त नाइफ के इलाके доведен до смъртта си от него, бил е, और एक अरसे से आम не е бил мирен. वसल्लम के खिलाफ Мухаммад бин Маслама е бил от племето на Аус и बंदक में भी इस कबीले ने मुसलमानों के през времето на халафът на Хазрат Умар разеленху, той е бил смятан за един от неговите जम्मू में पहुंचे доверници. Затова Хазрат Умар 50 मील के разеленху обикновено го изпращал да कबीला बन разследва एक औरत оплакванията срещу неговите управители. जहाँ
И след смъртта на Хазрат Осман, когато вратата към а, безпорядъка се е бил отворил, Мухаммад бин Маслама счупил своя меч на един камък, взел една тояга в ръката си. Когато го попитаха за причината за това, той отговорил, че чувал съм от светия пророк салалаху алейхи ва салям, че когато вратата за взаимно кръвопролитие се отвори сред мюсюлманите, счупете меча си и го скрийте в дома си, както лежи подът в стаята на една къща. Тази заповед може би е била специфична за Мухаммад бин Маслама или за този конкретен конфликт, тъй като в някои случаи борбата с тези безредици се е считал за много достойна служба на вярата. Вторият спътник бе, че Абу Убейда бин Ал-Джара, той бе сред най-големите сподвижници и също бе от корейшите. Неговото възвишено величие може да бъде преценено от факта, че светият пророк салалаху алейхи ва салям му е дал названието Аминул Милла, верният на религията. Освен това, след смъртта на светия пророк салалаху алейхи ва салям, той също бе сред двамата сподвижници, които Хазрат Абу Бакър смяташе за достойни за халафът. И Абу Убайда почина и бе убит бе починал по време на халафът в халафът на Хазрат Умар разделянху. Тези две експедиции на Заид бин Харис, който Хазрат Мирза Башир Ахмад е написал, разделянху, през този месец Рабиул Ахир 6 хиджри, светият пророк салалаху алейхи ва салям изпратил няколко мюсюлмани в племето Бани Сулейм под ръководството на своя освободен роб и преди това усиновен син Заид бин Харис. Това племе живееше в района на Наджд, на място наречено Джамум и бе във война срещу светия пророк салалаху алейхи ва салям от известно време. Като такова, това племе изигра значителна роля и срещу мюсюлманите в битката при Орова. Когато Заид бин Харис и неговите спътници стигнаха до Джамум, който се намираше на разстояние приблизително 50 мили от Медина, те откриха, че е празен. Въпреки това, те успяха да намерят местонахождението на мястото, където част от Бану Сулейм пасяха добитъка си и жена на име Халима от племето Музейна, която бе сред противниците на ислама. Затова, възползвайки се от тази информация, Заид бин Харис атакувал мястото. Тази внезапна атака накара повечето хора да избягат и те се разпръснаха на различни места. Въпреки това, мюсюлманите успяха да заловят няколко затворници и малко добитък, които хванаха и върнаха в Медина. Но с течение на обстоятелствата съпругът на Халима също бе сред пленниците и въпреки че беше враг на ислама, имайки предвид помощта на Халима, не само светия пророк освободил
Халима без откуп, но също така освободи и нейния съпруг като знак на добронамереност. И след това Халима и нейният съпруг щастливо се завърнаха в своето място. Заид бин Харис, който е бил изпратен, написано е, че не бяха изминали много дни от завръщането на Заид бин Харис, когато светият пророк салалаху алейхи ва салям го изпрати отново от Медина през месец Джамад ал-Ула, командвайки 170 сподвижници. Учените са написали, че причината за тази експедиция е, че един керван от курейшите пристигнал от Сирия и че светия пророк салалаху алейхи ва салям е изпратил този керван за спиране. И така, както написахме основната бележка за прехващането на този керван в началото на предишните проповеди, е следователно, че такива кервани на курейшите винаги са били въоръжени с цел нападение на мюсюлманите и приключване на ислама. И докато са пътували между Мека и Сирия, те са минавали много близо до Медина и така са били с постоянна заплаха от опасност. Освен това, както вече бе споменато в тази дискусия по тази тема, тези кервани бяха провокирали племената на Арабия срещу мюсюлманите, където и да минат. Поради това в цялата страна се е разпалил опасен огън на вражда срещу мюсюлманите, поради което се налага тяхното прихващане. В такива случаи, след като получил новината за този керван, светият пророк салалаху алейхи ва салям изпратил Заид бин Харис да го посрещне. Той се придвижил напред с такава интелигентност, грабвайки възможността, че е успял успешно да достигне до Ис и да посрещне кервана. След като пресрещнал кервана, Ис е името на място, разположено на разстояние от 4 дни път от Медина. Тъй като това бе внезапна атака, хората от кервана не успяха да се преборят с тази атака на мюсюлманите. Те оставиха всичките си вещи и избягаха. Заид заловил няколко пленници, овладял товара на кервана и тръгнал към Медина. И се представил и всичко предоставил пред Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям. Хазрат Мирза Башир Ахмад разделно е написал: Абу Ас бин Ар-Раби също бе сред пленниците, които бяха заловени до Ис. Той бе зет на светия пророк салалаху алейхи ва салям и близък роднина на покойната Хазрат Хадиджа. Той е бил от курейшите. Преди това той също бе заловен в битката при Бадър, но светия пророк салалаху го освободил, при условие, че когато стигне до Мека, ще изпрати дъщеря си Хазрат Зейнаб в Медина. И така Абул Ас изпълнил обещанието си, но лично все още
бе जब अल्लाह ताला ने अपना वादा политеист. तुम्हारी तरफ पहुंचा दिया Когато Зейд бин Харис और मैं इनसे फारग हो го गया तो मैं इस्लाम ले आया फिर वहां से चल पड़े और заувил सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम и го довел в Медина, било нощно време, बशीर साहब ने но някак си той успял да изпрати съобщение до Хазрат Зейнаб, ईस में पकड़े че бях заловен и доведен тук, भी था ако е възможно, हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद дали може да ми помогнете की रिश्तेदारों में за освобождаването ми. И така точно, когато светия пророк Салам и неговите сподвижници бяха उस वक्त हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें изпълняваха сутрешната молитва, कि वो Зейнаб आपकी साहबजादी हजरत जैनब को मदीना भिजवा देंगे извика от дома си със силен глас: О, мюсюлмани! मगर वो Дадох на Абул पर कायम като защита, जब जैद ने когато светия пророк Салам लाए приключил своя намаз. मगर किसी तरह Той се обърнал към своите сподвижници и казал: कि मैं इस तरह каквото и да е казала Зейнаб, вие сте го чули, मेरी затова нямах предварителни познания за това, उसी वक्त но вярващите като общността на вярващите е една единствена душа. Ако някой от тях предостави защита на неверник, неговата чест е в сила. वहां से फारग हुए Тогава светия пророк съм се обърнал към Зейнаб и каза: जैनब ने कहा ние дадохме защита на когото ти даряваш защита. Богатството, придобито от Абул Ас по време на тази експедиция, бе върнато и тогава светия пророк Селам влязал в дома на Зейнаб и казал на дъщеря си: бъди много гостоприемна към Абул Ас, но और जो माल इस не го срещай в уединение. लौटा दिया При сегашните обстоятелства не е законно जैनब से फरमाया да сте с него. अबुल आस की अच्छी तरह खातिर तवाज़ा करो मगर इसके След престой от няколко дни, मौजूदा हालत में तुम्हारा Абул Ас отишъл в Мека, चंद но रोज में क़याम този път завръщането му в Мека не бе за постоянно пребиваване, मक्के में जाना тъй като той бързо наредил своите неща и тръгнал към Медина, शहादत पढ़ते हुए मदीने की तरफ рецитирайки калма шахадат, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम и при достигане на светия пророк, той станал мюсюлманин. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Светият пророк Селам изпратил при него Хазрат Зейнаб. यानी अब उनको इजाज़त दे दी कि वो Той даде разрешение на Зейнаб отново да бъдат заедно. उस वक्त हज़रत जैनब В някои предания също споменава, че पहली रिवायत ज़्यादा मजबूत और सही है Никя, т.е. бракът, का तजारती е бил извършен отново इसलिए वो मदीने में между тях двамата. चुनांचे कबूल इस्लाम के बाद वो आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाज़त लेकर फिर मक्के लौट आए मक्के के क़याम की वजह से उन्हें ग़ज़वात में शिरकत का मौका न मिल सका सिर्फ एक सरिया में जो 10 हिजरी में हज़रत अली की सरकर्दगी में भेजा गया था इसमें शरीक हुए थे हज़रत अली ने यमन से वापसी में उन्हें यमन का आमिल बनाया था हज़रत ज़ैनब के 8 Също се среща една друга експедиция на ज़्यादा अरसा जिंदा Бану Лахян или Лихян. Според Хазрат Мирза Башир Ахмад Раджанху, тази експедиция се е състояла в का जिक्र मिलता है जो ग़ज़वा Джамаадил Ал-Ула 6 хиджри. लिहान Болезненото събитие на Ашабур Раджи вече бе споменато в разказите от जिसके शुमाल मशरिक 4 хиджри. पर वादी ग़ुरान में По този повод यहाँ रहते थे 10 невинни мюсюлмани, ग़ज़वा बनु लहयान изпратени за мирно проповядване, бяха безмилостно убити ये ग़ज़वा с измама, т.е. с मोहम्मद बिन उमर के मुताबिक रजब 6 हिजरी और अलामा इब्न इसहाक के मुताबिक ये ग़ज़वा बनु कुरैज़ा के 6 माह बाद जमादुल उला бил им направен капан. В основата на цялата тази माह शबान нередност, този капан, अलामा इब्न हज़म ने
бе ръката на Бану Лихян, बाद सीरत निगारों ने उसे 4 हिजरी का गजवा който по това време живееше между Мека и Медина в долината Горан. नतीजा अखज़ किया है उसे Естествено, светият пророк салалаху алейхи ва салям бе सितंबर 627 дълбоко натъжен от това събитие लिखते हैं कि गजवा и тъй като поведението на Бану Лихян है все още оставаше враждебно में बयान किया है и опасността те са да станат причина за тези нередности и бъдещите нередности कि मैंने इस जगह срещу мюсюлманите все още съществуваше. उसके इनके इनके नज़दीक वो सही है वल्लाहु आलम गजवा बनु लिहान के पस मंजर के बारे में Светия пророк салалаху алейхи ва салям сметнал, че подходящо е да ги порицае, поне така, कि इसका बनु साहब रजी का इल्म че мюсюлманите да бъдат защитени от всякакви по-нататъчни 10 нередности. С тази мисъл जो इस्लाम की पुरअमन तबलीग के लिए भिजवाए Светия пророк салам напуснал Медина през месец Джамадил ал-Ула през 6 хиджри बयान का हाथ था с група от 200 сподвижници. में आबाद थे В началото с мисълта, че целта на това пътуване ще остане в लाहयान тайна, अभी तक за да не би Бану Лихян да получи вест и да бъде предупреден. आइंदा के लिए भी देखा था कि Светият пророк салам пътувал на север и след като изминал малко इसलिए आप част от пътя си, се е пренасочил на юг, खाली हो जाए но въпреки тази предпазливост, महफूज हो जाए по някакъв начин врагът е получил новини и е бил предварително मखतूम को предупреден. मुकर्रर किया Преди светия пророк салам да успее да достигне долината Горан, хората от Бану Лихян се били разпръснали и чакащи в планините. След като стигнали до местоназначението си, शाम के रास्ते पर светия пророк салам останал там известно време. Разказва се, че по време на това пътуване, когато светия пророк салам стигнал до мястото, където неговите сподвижници били убити, कहीं भाग न जाए дълбоко и емоционално състояние го завладяло जो आमतौर पर इस्तेमाल и светия пророк салам तेजी से सफर плакал и се молил за тези мъченици. में पहुंच गए Тогава светия пророк салам се придвижи напред към Осман на разстояние от 5 до 6 мили към Мека तो वो पहाड़ों की चोटियों की तरफ भाग गए и изпратил различни групи в различни посоки. 1 या 2 दिन वहाँ क़याम फरमाया और हर तरफ ग्रोह रवाना किए लेकिन फिर भी कोई ना पकड़ा गया मंजिल मकसूद पर पहुंचकर वहाँ कुछ वक्त क़याम फरमाया Хазрат Абу Бакър разиянху също उस मुकाम पर पहुंचे जहाँ आपके सहाबा शहीद किए गए थे бе лидер на една от тези групи, और आपने नहायत която бе изпратена в посока Мека. Въпреки това, никоя от тези страни फिर लिखा है не бе изправена пред необходимостта да се бие लाहयान पर अचानक и इरादा उनके पहाड़ों पर भाग जाने след पूरा न हुआ तो आप отсъствие от няколко дни, ताकि светия пророк салам се върнал в Медина. के साथ उस्मान चले गए इब्न इसाक के मुताबिक फिर आपने 2 घुड़सवार भेजे और इब्न साद के मुताबिक आपने हज़रत अबू बकर को 10 घुड़सवारों के साथ भेजा ताकि कुरैश Хазрат Мирза Башир Ахмад Разенху е написал, че по време на завръщането си, светия пророк салам отправил молитва फिर हज़रत अबू बकर към мюсюлманите, по-късно започна да рецитират. Обикновено, докато се връщаха от
значителни пътувания и молитвата е била следната. Ние сме тези, които се връщат при нашия Бог. Ние му се покланяме, ние се покланяме пред Него и прославяме нашия Бог, Неговото величие. По-късните си пътувания, светия пророк Селам като цяло също правеше тези молитви и в определени случаи добавяше следните думи. Нашият Бог изпълни обещанието си, помогна на слугите си и накара вражеските сили да избягат чрез дъха си. Тези молитви, които от Сират са споменали във връзка в газва на Бану Лихян и Мухаддисин, също са свидетелствали, притежава уникален израз, изучавайки го човек, получава възможността да разбере емоциите, проникнали в чисто сърце на светия пророк салалаху алейхи ва салям. В тази епоха и какво той искаше да всее в сърцата на неговите спътници, в тази молитва тревожното желание на светия пророк салалаху алейхи ва салям, което бе скрито, бе, че Аллах да премахне препятствията, които бяха поставени от врага, за да възпрепятстват поклонението и мирно проповядване на мюсюлманите. И в нещо повече благодарността е била отдадена на Аллах за голяма част от препятствията, които той е премахнал до сега. И пример за това е като човек, който е погълнат от много желана работа и внезапно друг човек се намесва, като по този начин отвлича вниманието му, но след известно време тази пречка е премахната от божествена благодат и той отново намира възможността да се занимава с любимата си работа. Емоциите, които биха били предизвикани в такъв човек, са тези скрити в същата тази молитва. Светия пророк салалаху алейхи ва салям изразява тук, че след като получихме свобода от нашата временна пречка, ние сега се връщаме към състояние, в което ще може да прекараме време в спомняне на Аллах и ще получим възможността да го хвалим. Наистина, Аллах е един, който отново и отново ни предпазва от плановете на врага, преди и ни довежда до защита. Тази емоция бе толкова благословена, че бе толкова привлекателна и силна, толкова изпълнена с мир. Жалко обаче, че различни врагове на ислама не се въздържат от изравняване на обвинения и продължават да твърдят, че истинската цел на светия пророк салалаху алейхи ва салям и неговите сподвижници е била нападателна война и материализъм. Заид бин Харис е при Бану Салама бин Сад, който бил в Тариф, тръгнал с 15 мъже и при достигането на Тариф те заловиха камилите и овцете, докато обитателите там се оплашиха и избягаха. Спътниците се върнаха с 20 камили и без никакви битки. Ще продължа да спомена в бъдеще тези събития. Сега искам да отправя призив за молитви
за несправедливостите в света. Всички са наясно със състоянието на нещата в света. Създалите се условия в Сирия все още не са напълно ясни. Въпреки че изглежда, че една диктатура е приключила, трябва да се молим новото правителство да управлява справедливо. Въпреки че казват, че ще управляват справедливо, обикновено се забелязва, че след идването на власт действията не са в съответствие с думите. И аз се моля Аллах да защити ахмедите по тези места, навсякъде в света. И никой не знае какво ще се случи в бъдеще. По подобен начин Израел не нужно атакува тези области. Изглежда, че те имат злонамерени намерения срещу исламския свят. По този начин никоя страна не е в безопасност и трябва да се молим за страни като Пакистан, Иран и други. Нека Аллах даде разум и разбиране на мюсюлманите и тези зли намерения да приключат. И до кога Аллах може да помага на такива жестоки хора, които убиват собствения си народ, това не е възможно. Аз се моля и всеки трябва да се моли много, аз се моля Аллах да защити всички ахмади от тези злини. Ахмадите не са в безопасност от така наречените мюсюлмани, нито от немюсюлманите, които са против мюсюлманите. Нека Аллах се смели и да ни защити. Апел за ахмадите в Майот. Тези дни е имало цунами. През дните имаше голямо цунами на остров Майот. Там има ахмади, които са в безопасност по милостта на Аллах да окаже помощ и да се смели над тях, да защити тези острови от природните бедствия. Сега ще ръководя погребални молитви на следните членове. Амир Хасан Мурани, който наскоро бе убит като мъченик. Той се е прибрал от джамията, когато бил прострелян. Той е оставил майка си, съпруга и двама сина, 3 дъщери, братя и сестри. Докато се прибирал вкъщи от джамията след сутрешната молитва, заедно с 12 годишния си син, двама маскирани лица се приближили до него и го простреляли 5 пъти, като го убили на място, след което нападателите избягали и 12 годишният му син успял да се измъкне невредим и показа голяма издържливост. Починалият мъченик е бил земеделец и е служил като пазач. Той е служил на общността в различни качества. Той бе отдаден на халафът да служи на общността. Гостоприемен и мил човек е бил. Винаги се е грижил за своите брати и сестри, особено след смъртта на баща им. Той редовно отправяше молитви. Винаги е бил готов да служи на общността, когато е необходимо. Той бе много смел и помагаше на другите. Също имаше и добри отношения с неахмадите в своя район и всички казаха, че се е отнасял с тях с доброта. Нека Аллах му даде опрощение и милост, да издигне положението му и да защити семейството му, да ги дари с търпение. Имал е възможността да служи в различни сфери на общността, като в младежката организация на общността, в спомагателните групи. Бил е с голямо търпение и помагал на своите роднини.
помагаме на कुर्बान करना पड़े तो कुर्बान कर दूं जमात के लिए। बड़े हौसले वाली माँ है, हमेशा बहन भाई нуждаещи хора. उनके वालिद वफात हुए, Винаги е спазвал молитвата Баат Джамаат, колективна. साहिबगी में गैरहमदी खातून थी, नाबीना थी, उसकी बकरियों को और उसके बच्चों का ख्याल रखते। Когато се налагало да служи на общността, оставил всяка своя лична работа и се отдавал на общността. जिला मीरपुर खास लिखते हैं कि हर जमाती प्रोग्राम के लिए सारे काम छोड़कर ड्यूटी पर हाजिर हो जाते थे। और गुज़श्ता एक माह से कहते हैं कि मरहूम में नुमायां तब्दीली मैंने देखी है कि फजर से पहले आकर मस्जिद खोलना, नवाफिल अदा करना रोज़ाना को मामूल था। ऐसा लगता था जैसे एक नया अमीर हुसैन ने जन्म लिया है, नए अमीर हुसैन ने जन्म लिया। खालिद बलोच हैं, जामिया में उस्ताद हैं, उनके रिश्तेदार हैं। कहते हैं इनकी खूबियों में बहादुरी और दूसरों में काम Различни хора и мисионери са ми писали относно अमूर ज़ेर बहस। неговите добри качества, अक्सर खुदा और बंदे के ताल्लुक को कैसे बेहतर किया जाता है इस बात पर बात करते че бил един добър и мил човек, हैं। обичал обществото и обществото го обичало. जमात लोगों में से Нека Аллах дари с търпение децата му. दूर दूर से लोग इज़हार तज़ीद के लिए आए Другото погребение ще бъде на कि ये सबसे प्यार मोहब्बत करने वाला वजूद था। Мулана Абдул Сатар Рауф Сахиб, अल्लाह ताला मग़फ़िरत който е служил като мисионер в Малайзия. बच्चों को अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। Служил е в различни страни, दूसरा जनाजा का जिक्र है като в Индонезия, Фиджи, रूफ साहब, Малайзия ये भी и Виетнам. वफ़ात पा गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना Той е оставил жена си, дъщеря и 3 сина. 15 जनवरी 1973 में अहमदियत कबूल करने की सादत मिली। Той е бил един много добър и मुबशरा कोर्स मुकम्मल किया, मुख्तलिफ ममालिक में खिदमत की तौफीक पाई। не е показвал недостатъците на хората. बतौर मुबल्लिग 85 में इंडोनेशिया में उनका तकर्रर हुआ। Служил е в различни страни. फिजी भेजा गया, वहाँ कुछ साल रहे, फिर इंडोनेशिया चले गए, फिर मलेशिया भेजा गया, वहाँ तबलीग की, फिर वियतनाम में Чрез него много хора приеха общността, чрез неговите усилия. खिदमत की तौफीक पाई इनको Неговите познати са ми писали, और बड़े खिदमत че той е правил много жертви за общността и също е और 3 बेटे бил образ, हैं, एक बेटी за с който образ जमात е хората са और अहबाब хората се की और वक्फ करने की तलकीन करते थे। също са правили жертви заради него, за общността, финансови и са служили, отделяйки своето лично време. बेइंतहा मोहब्बत करते थे। Аз се моля Аллах да даде опрощение и милост, да издигне положението му и да дари с търпение семейството му. Амин. बगैर किसी फिक्र के चले जाते थे और हर वक्त जमात के लिए उन्होंने कुर्बानी करने के लिए तैयार थे। अल्लाह ताला मरहूम से मग़फ़िरत और रहम का सलूक फरमाए, दर्जात बुलंद फरमाए, इनके बच्चों को भी ये नेकियां जारी रखने की तौफीक दे। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तग़फिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر